Село Писарево е едно от най-старите селища в община Горна Оряховица. За това свидетелстват документи и данни, които се пазят в исторически музей град Горна Оряховица. Селото се е местило три пъти, като последно се установява на мястото, където се намира сега, на левия бряг на река Янтра. Първите данни за създаване на селото датират още от римско време, по времето на император Траян. В миналото село Писарево е било известно с името Язажикьой, слепите уруци, тъй като един от заселилите се там турци е бил сляп. Здравейте! Аз съм Радостина Йовкова, а вие сте с Затопали тъпане, предаването, което улавя пулса на живите ни културни традиции. С днешният епизод гостуваме в село Писарево. Останете с нас, за да видите как местните празнуват Велики четвъртък. Какво още сме ви подготвили, ще разберете веднага след изпълнението на Петър Георгиев, който е родом от това село. Че е близо до областния град Велико Търново, в село Писарево все още може да се видят жени, които се занимават с ръкоделие. При това уча се да прицел и ми е станах като хоби. Като хоби ти станах? Да, като гледам иероглифи, чета, гледам, нищо не разбирам. Но после сама се научих и съм вече самоука. Като дойде есента и започват седенките. Вечер се събирам и коя плите, коя преди, коя шии. И така отива до 12 часа. А пък аз, и аз ете нейната кука, и аз ете плита. И ми стана и на мене едно хоби. И много ми е приятно и си укротяваме нервите. Ами, ей какво пък съм и шарени работи, други се плитат. Да, ето. И това. От най-различни прежди, дева с главнички, кой каквото може, тако си изплита. Пак ти, Булка, предеш ли? Ами преди какво да правя аз? Всичко едно време се предеше, се тъчеше,
Всичко на ръка беше. Събираме се на седянката, придем, после отиваме да спим, сутрин ставаме рано, отиваме на нивата, ще купаем ли, ще женим ли, какво ще правим, вечер седенките си ги знаем. На Велики четвъртък хората си припомнят тъжният разказ за последната изповед на Исус в нощта на Тайната вечеря. Един от първите символи на живота и вечността народът ни е открил във великденското яйце. Тук си традицията в четвъртък винаги се червят рано сутринта, още в тъмно, докато ни е изгряло слънцето и яйцата се очервяват. Баба, баба, да отидем у Леля на гост! Няма ни никъде да ходите, баба. Днеска майките ви имат много работа. Друг път ще ви заведат на гости. Днеска яйца ще червим, Велики четвъртък, и няма да могат да ви заведат. Айде сега, сядайте тук и ще помагате, като вземем да червим яйцата. Булки, хайде днеска по-бързо шетайте. Чия вижте кое време стана. Велики четвъртък, яйцата трябва да очервим. Чебулеви и Йорданца, иска и тяхните яйца да очерви от дома, защото от тях имали умряло и не трябвало. Козунаци ще месим, на черква ще ходим и сега ще стане пладне и ни няма да сме сколасали. Готови сме, мамо, готови. Ние сме много хора и много бързо шетаме. Маринке, донеси кошницата с яйцата от пишника, служи я тука до масата да е готова. Верки, ти да, се качи, мамо, на тавана, има и на бусче с щепкан памук. Донеси я и не я смъкни, че ще ви трябва, като вземете да ги боядисвате. Добре, мале, ей сега ще я донеса. Гани, да, ти пък, мамо, донеси боите, паниците, лъжиците. Служи ги на масата да са готови и те. Носи ги, мале, носи. Всичко ще стане готово. Ни буля тука и ката тука. Ей, сега ще ги направим. Айде, мъдъще! Айде, сега донесете топла вода, че да измийте яйцата. И водата ще донесем. Айде. И коритото ще вземем. А, така, коритото. Айде, сега, мале. Айде, макако, ти носите коритото ни с верчето, ще донесем и водата. Айде. Поняла. Носим ги, носим. Ето и водичката. Айде да ще занеси и гювече, че като червим яйцата, ще ги турим там. А, така. Айде, и като мим яйцата, ще я сложим тук у котела. Айде така. Айде. Верче, налей малко водичка. Айде, наливам водата, да ги умим. А, тъй, дай сега ще налеем и малко по камечките, да се разтвори боята от топлата водичка и хайде ще ги умием и како с тебе и сега. Да разтворим и боята. Че децата пък като вземат да червят, да има, да се радват. Хайде. В къщата, когато има починал,
не трябва да се червят една година яйца. Белчо, оцей! Тука ли си, ма? Тука съм, Мари, тука съм. Улизай, улизай. Улазя ми, улазя ми. Ма много ти лошо у кучето, ма? Побързано, няма страшно. Няма а добър ден, няма. Добър ден. Добър ден, добър ден. Полиорданци, носите ли ги? Носим ги, носим ги. А, това сме почили да мими и нашите, и ще умим и вашите и сега. Айде, ма. Аз, како, аз ще коленичам, ти слагай тука и сега с Верчето ще ми умим. Айде, ма, Верче, слагай у котя, лажа ми, а ти слагай там. Слагам, слагам. Мама са кахари и сега ще ги направим. Йорданце, Йорданце, добре, че са снахите, че си гледат работата и много са шатливи, много са слушат и тървински и за туй върви работата. Пък ни вече от нас нищо не става. Ръце болет, крака болет, не можем вече, не можем. Ти се радвай, бабо, че има кой да те смине. Йорданце, ти помниш ли, Мари? Баба ми като учерви яйцата и да ги скри у феридата, пък ни с тебе кът взимахме, влязохме и ги начупихме. Ти какъй бой пък ядохме. А, така и след той кът ни отупаха и много хубаво. Да. И зато и го помним. Помним го, що дядо ми бой. Да. Булки готови ли сте вече? Готови. Айде, сложете ги, занесете го в котела на сажика и ги подкладайте, пуснете малко сол и бавничко. Тихичко ги подкладайте, да не ги напукате. Много яйца са боядисваха тогава, защото имаше и много деца, много хора в семейството. По 70-80 яйца са боядисваха всеки четвъртък. И козунаците тогава са месяха. И много и козунаци са правяха. Много, много се спазваше традицията. Традицията много се спазва с яйцата. Много рядко хора са ги боядисвали в събота. Повечето в четвъртък са боядисват и тогава са месяха и козунаците. Мале, аз пак опекох козунаците тази година. Булки тиша от червете яйцата, аз опекох две пещи козунаци. Хубави станаха, гледай какви червени. И като бухнаха, много хубави тази година на берекет. Много хубави, мамо си ги направила. Пък как си го пекла, как си ги зачервила като черешка. Ама то на хубаво, ма на голям берекет. Много голям берекет, че има през годината. Дай Боже, чулта гост. Сега ги занеси у пишника и загани ги с месала да ни изсъхват. Ще ги занеса и ще ги прибера всичките, че да са мекички. Ата и да мекички. И се правят повечето червени яйца. По старо време, така, по баба ми, майка ми. Знам, че повече червени се правяха и се боядисваха с билки. С липов цвят, с обялки от лук. Булки, хайде сварихте ли яйцата? Много се забавите, да не сте ги напукали. Готови сме, мале, готови сме, идем. Айде, айде да почваме, че времето минава, айде. Идем, мале. Идем, донасяме ги, еди сега. Ще ги наслагаме. Опа, айде, макако. Айде. Дъщи, къде си, ма? Я донеси оцета и олиото. Олиото. Най-напред. Най-напред са оцет, служете, буличките служете. Да сложим тука малко. Лупаниците, айде макако, аз ще наливам пък ти. По една лъжица оцет да им сложим. А масло най-накрая, нали мая? Да, да, най-накрая маслоци, че да станат пръскани, шаренички, да се радват децата. Ще сложим, маля, ще сложим. По стара традиция се боядисват не по-малко от 40 на брой яйца, събрани по време на целия пост. Първото яйце го пуснете в червената боя, мамо. Да. Атай. И ще нацапате децата по яйцата за здрави. Да са живи здрави през цялата година. Я, баба, я ви, нали сте момиченца? Айде, момиченцата, нали каштовници ще стават? Айде, тука ела, баба. Атай. Сядай сега там. Помагайте сега, щоб майките ли, като стареят върху нас. Ай, може да боядисвам там с момиченцата яйцата. Я боядисвайте, да станат хубави. Що се чукате после на Велик ден? Бабо, защо първото яйце се потапя в червената боя? Защото Исус Христос, когато е бил разпънат на кръста, една кокошка е минала под него и снесла едно яйце и от кръвта, която е текла от тялото му, и се очервило яйцето
И тъй до ден днешен са червят яйцата с червена боя. Бъркайте, бъркайте, баба, бъркайте да се учите, че като стареят майките ви като нас, ви ще ги червите тогава, да знаете. Първото яйце, червеното, им нацапайте челцата и го сложете на иконостаса. За берекет да имат през цялата година. С първото алено яйце, бабите търкат челцата на малките деца и ги благославят. Хайде да са живи и здрави. Хайде да са живи и здрави децата. Първото яйце се пази до следващият Велик ден и се е вярвало, че има магическа сила да пази хората от зли сили, да носи здраве и берекет. Айде, виж как децата помагат, помагат на майките си. Помагат. Сложим сините. Сега ще сложим малко олио. Молио, масъл, за да станат пръскани. Да станат шарени, баб. А, така. Махни лъжичката сега. Те ще направим. Така ще сложим малко олио. Тука. Разбъркайте сега паничките. Така ще пуснем сега по едно яйце. Да станат шарени. Айде. Шаренички. Бъркай, бъркай, бъркай. И виж какво шарено ще стане. Айде, тук е ничко. Опа, и тук е ничко. Айде, Ваню, бъркай, баба. Да стана чарен. Волки, другата седмица и задушница. Приберете боите опишника, децата да не ги бутат, че ще ни трябват за задушницата боите. Добре, мале, ще ги приберем и сега. Айде, бабо, да го извадим и туичице. Стига вече толкова, че да не са нацапати. И боите. Де е моето момиче? Айде, дъще. Айде, вземите и тъс паничка. Айде, да ги приберем. Айде, ребе, яйцата да стоят тук. Да станат. Тук ще стоят и няма да ги бутат и баба. И ще приберем. Хайде, булки, сколасахме на време. Сега да се вземем, да се применим с новите дрешки, с новите фусти и да тръгваме на черква. Добре, мале, и сега ще сколасаме, ще оставим всичкото, слагаме новите дрешки и престилките. Така, и ще учим. Тръгваме на черква. Айде. Айде. Чакай, чакай да ви питам, аз вас ви какво правите? Защо бабо чупите яйцата, ба? Докато не се каже Христос възкреси, не се чупят бабо яйца. Защото ще ви излязат пъпки на дупитата. Да, да знаете. И сега, айде да си вървим, айде Танейче да си вървим. Айде Християнчо, айде си бабо, да вървим, че ще вървим и на черква. Село Писарево е сграда, която предизвиква интерес у посетителите. Тя е преживяла земетресението в Стражица и е устояла на промените на времето. Строежът на църквата е започнал още през 1895 година и е завършена през 1900 година. Моето семейство също е свързано с църквата в село Писарево. Моята прабаба е живяла 20 години в килията, която беше построена до самата църква. Тя се е грижила за храма, да го почиства, да меси
хляб за службите, да посреща миряните в този храм. И така ние сме свързани с този храм, въпреки че вече не живеем. Аз не живея тук в това село. Това е моето родно село, аз много си го обичам и правя всичко възможно да популяризираме нашата песен, нашите традиции и нашите обичаи. От доста години събирам народни носи, автентични костюми от цяла България. И първо, разбира се, започнах с костюмите от родното ми село Писарево. Типичните костюми за този край, за това село са няколко типа. Всекидневното облекло представлява една обикновена памучна фуста с бяла риза. Жените понякога запасват на кръста си такани пояси на кури. Има и един друг тип облекло, който е от сукманен тип, който не е много характерен за нашия край, за нашето село, но от преди 200 години тук идат учители от предимно от Троянския край, от Габровско, и донасят този тип костюм от там. И с течение на времето той се налага в нашия край, в нашето село, и започва да се носи и този тип носия. Обикновената всекидневна престилка е доста така грубичка и дебела, изтъкана в къщи, разбира се, на домашния стан. Празничната престилка е от малко по-фин вълнен плат, украсена с бродерии, представляващи обикновено една китка цветя в долната част на престилката. В един от автентичните костюми от колекцията на Петър Георгиев, самодейците решиха да пременят и мен. Има един друг тип костюм, който показва прехода между селското и градското облекло, който наподобява ежедневното. В горната част обаче има една дреха, която се нарича дрешка и която в общи линии повтаря кройката на бялата памучна риза. Преди известно време, преди няколко години, получих покана от тогавашния кмет, господин Панайотов, който е настоящ председател на нашия пенсионерски клуб. И започнах работа в моето родно село, в пенсионерския клуб. Тогава възникна идеята да създадем тази група за изворен фолклор. Началото беше малко трудно, защото нямахме събрани никакви песни, нямахме костюми, нямахме нищо. Но лека по лека разучихме местните песни от нашето родно село, песни от околните села. Седнахме и си ушихме сами костюмите. Повечето от тях нямаха нищо запазено от своите майки, от своите баби. Но тръгнахме из село, събрахме престилки, събрахме ризи, събрахме платна, кой каквото нямаше, ушихме им носиите. И така облякохме и групата за изворен фолклор. Okay, now I'm moving.
разлика от други населени места в България, наши домакини са самодейците от пенсионерски клуб Янтра 96. Пенсионерският клуб в село Писарево е основан през месец ноември 1996 година по инициатива на местни пенсионери. Като главен заподозрян в кавички, нека да го кажем така, е госпожа Николинка Атанасова Димитрова. Ние си я знаем тук по мъж Николинка Ганчева. Групата е участвала в редица фестивали, надпявания и събори на народното творчество. Зад гърба ни има няколко телевизионни предавания вече и ние можем само да се гордеем с всички тези наши изяви, защото с тях ние славим не само името на нашия клуб, но най-вече името на нашето родно село и името на нашата община Горна Оряховица. От няколко месеца нашия пенсионерски клуб се помещава в нова сграда. Получихме много дарения от самите членове и от приятели на нашия клуб да го направим по-уютен, защото всички тук в нашата община казваме, че пенсионерския клуб е втория дом на хората от третата възраст. И тъй като вече стана традиция, в края на всяко предаване да се разделяме с песен, оставяме ви отново с изпълнението на Петър Георгиев. Си от село Писарево с най-добри чувства. Хубаво е да виждаме, че в България все още има места, където българският фолклор се тачи и съхранява. А вие, ако искате да покажете вашите традиции и обичаи, пишете ни на сайта, изписан в края на предаването. Сега нашата разходка продължава и следващото село, в което ще ви чакаме, е село Пушево. До тогава!